Здравейте! В това видео акцентираме върху една ажурна плетка, която отдавна се каня да запиша. Тя е с красив ажур, с мрежеста структура. Плетката е изчистена от детайли, изглежда лаконично и елегантно и много й отиват светлите цветове. Схемата се състои от 2 бримки и 4 реда. Плете се на базата на пресукан ластик 1 на 1. Започваме. Първият ред е от опаковата страна. Както казах, плетем пресукан ластик и поради тази причина от опаковата страна плетем лицева обикновена, а опаковата е пресукана. Лицева, опакова пресукана. Лицева, опакова, лицева, опакова. Плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем последния начин. Правим пресукана свивка от лицева към опакова за задната стена. И отново. По този начин намаляваме броя на бримките на половина. Плетем така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и възстановяваме броя на бримките. Наметка, опаково за задната стена. Наметка, опаково за задната. Наметка, опаково. Наметка. И плетем така до края на реда. Последен ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем пресукан ластик 1 на 1. Лицева за задната стена, наметката опаково. Лицева за задната, наметката опаково. Плетем така до края на реда. И така, повтаряйки тези 4 реда, получаваме този лесен за изпълнение ажур, който може да украси всяка лятна дреха или аксесуар. Плетката е идеална за жилетки, блузи, наметки и шалове. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!